Извинявай, може да питам нещо? Да. От колко време си шофьор? От 4 години. Има ли си някоя рискова ситуация по време на път? Аз като шофьор на БМВ, особено ние не пускаме мигачи. И точно заради това съм имал доста рискови ситуации. 82 жертви на 1 милион души. Това прави България първа по смъртни случаи на пътя в Европа. Ние от Елексир не искаме това да е просто статистика. Искаме да раздадем кенчета Елексир на нашите шофьори, за да им напомним, че концентрацията зад волана е най-важна. Коя е най-стресовата ситуация, в която сте попадала? Удрила съм се в друг човек, защото удрила се спирали рязко и са ме и удрали в врата. Ние от Елексир правим кампания, която подкрепя по-фокусираното каране и като цяло по-внимателното каране. Избрах ви подари напитка, тя е без захар и ви държи до 6 часа концентрирана, което е перфектно за това. Докато други напитки дават пик и срив, Елексир поддържа стабилен фокус до 6 часа. Перфектен за дълги пътувания, напрегнати дни и шофиране в трафик. Нека това не е просто статистика. Време е за промяна. Елексир дава фокус, но решението е твое. Можеш да ни намериш на www.elixirdrink.com.